Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем GTA 5 синглплеер и ще разгледаме Thor Script мода. За жалост нямах време да сваля модела на Thor, пък и всички бяха някакви много дървени, затова реших просто да ви покажа Script мода, за да видите какво реално представлява Thor. Първо с F10 се активира менюто, след това като влезете имате Default Player. Имате Enable Powers, от тук вече активирате силите на Thor и както виждате извадихме неговия чук. И сега е време да размажем главите на всички. Имате настройки на оръжието, които обаче аз не смятам да пипам. Имате Special Abilities, които също не смятам да пипам. Имате Movement Settings и какво ли още не. Тук имате и други прости, които може да си цъкате, но аз лично няма да променям абсолютно нищо, а направо започвам с разглеждането на мода. Първото нещо, което ще ви покажа е, че може да вдигате кули и съответно след това да ги мятате. Както виждате, доста реалистично се чупят кулите, когато ги вдигате. О, даже когато се ударих, аз изкъртих направо гумата на тази кола и си изпуснах чука. Мале, каква супер сила само ни дава този мод. Вау, за каква мощ става дума, вижте само. До сега не съм виждал нещо толкова яко по този начин да го чупи. Защото всички модове чупят кулите по някакъв много дървен начин. Единствено сега си... Мале... Сега единствено си изтървах чука, ама какво да се прави? Ще си го върнем. Е, баси боя сложих на тази кола. Мамо, чайте да хвана някоя друга. Например е това. Опаланга! Е така, дуф. Засилвам се и... Леле. Следващото нещо, което ще ви покажа е Instant Buff. Гледайте сега за какво става дума, ако не знаете какво е това. Така. Една мощна светкавица, която разтърси всичко тук. Дайте пак! И пак! Удари ги! Зев се, давай! Леле, водата даже! О, не! Дум! Това е много яко! Леле! Вау! И анимация и всичко е брутално направено. Браво, постарали са се хората. Ако просто искате да ударите в земята, задържате десен бутон, за да ви се покаже мерникът след това. Задържате и... БУМ! С цяла сила! Вау! Това е мега яко, нали? Друго нещо, което е много яко, е хеликоптерчето на Thor, а именно неговия чук. Ха-ха! Лети, лети! Това нещо се активира с си бутона, а пък когато цъкнете Space, просто се изключва. И може да го включвате. Много яко хеликоптърче, нали? Мен лично много ме радва. Ако искате пък да се издигате право нагоре, просто задържате Ctrl или S и виждате само нагоре и надолу. Независимо на къде отивате. Може и наляво и надясно, но по този начин се движите реално само по хоризонталата или по вертикалата. Ако искате да се чарджнете, просто задържате Shift и Space и... Летите с бясна скорост. След като излетите... Виждате с каква скорост се движа. Ако цъкнете Shift, ускорявате вашата скорост. Ако пък цъкнете S, я намалявате съответно и започвате да се движите така. И Shift-а и газ до дупка. Ако искате да скочите малко повече отколкото обикновеното, просто задържате Space-а два пъти ето така и виждате то леко се чарджва напред след скока. Може да използвате вашия чук и да се ролвате, защото знаете, че това става по принцип само с оръжие, но и с чука става. Когато цъкнете буквата T, ви се отваря едно меню реално с трите различни атаки, като това е обикновената, удара в земята. Следва Lightning Bolt-а, което е реално стреляне на светкавица. Хайде! Бум! Стрелни! Ох, спряхме го! А така изчезни! Следва God Blast-а, който е доста мощен. Цъкате десен бутон, цъкате веднъж ляв и... Чакайте! И започва бластерът на Господ. За жалост, много бавно се върти, както виждате, аз вече съм завъртял и то още се мени, но няма значение, чайте да дойде нещо. Ей това, например. Ще успя ли да го взрива? О, боже! Не успяха да преминат. Ха-ха! Много мощен бластер. Чукът може да го хвърлите с буквата X. И след това да си го върнете с R. Ела тук, ела, а така. Не, стой! Какво направих?
Леле, активирах някаква супер сила. И аз знам какво направих. Вау! Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!